Добър вечер. Галя Радева Райни, една поетеса, чиято втора книга излезе миналата година и аз станах художник на корицата. Добър вечер още веднъж. Аз съм тук като гледам. Няма да досаждам, много малко. Понеже съм си дала една дума да изпълня нещо към Жени. И тя има нещо да ми изпълня, има това после. Всъщност, искам една скоба да си позволя да отворя. Аз като естет, говоря чисто приятелски, съм си задавала въпроса какво ме тегли в нейните текстове. Защото те са много, как да кажа, много простички, на моменти леко наивни, много светли и много топли. Нямат никаква стремителност към елитаризъм, към някакъв модернизъм и так далее. Много е странно, че аз съвсем наскоро открих за себе си отговора. Всъщност Жени отказва да бъде жертва. Отказва да бъде жертва точно в моментите, в които всеки обича да е такъв. Тоест, когато си в най-трудния момент, когато се движиш по линията на най-малко съпротивление, много е лесно, така плъзгаш се и когато открих, че тя наистина го отказва и успява да го предаде на другите, ми беше много странно усещането. Абсолютно пласебо. Факт. Само трябва да се отворим и да я пуснем и нищо повече. Затварям скобата. Тук си нося едно нейно лирично отклонение, няма да го чета. Мисля, че така сте грамотни. Обаче, извън тази шега, ще ви цитирам само финала. И точно са в контекста на моята скоба. За миг, като че ли се виждах умряла. Обаче, имам да пека чушки. Няма да стане, съжалявам. Страхотен мотив, за да живея и не се предавам. Ще опека и зелени чушки на всяка цена. Изведнъж се виждам много напред в бъдещето. Превърнала съм се в един възрастен, весел бабишкер. Около мен щъкат внуци, които ядат намазани филии с моето прочуто чушково пюре с яйце и сирене. Щастлива съм, ще бъде амин. Тук съм помъкнала едни чушки. С най-искреното пожелание винаги да имаш мотив да оставаш от този живот. Обичам те. Галя, благодаря ти. Аз подозирах, че приготвяш някаква изненада. Обаче аз помня какво ти ми обеща тогава, че ще печем заедно чушки. Така че ги слагам във фризера. Благодаря ти много. Аз много ми е притеснено, искам да поздравя Жени, която много обичам. Тя е един разкошен човек и всички, които са тук, съм сигурна, че знаят това. Аз първо се запознах с Плацебо и след това с Евгения Маринчева. Заповядайте сега тези неща. И така искам да ви представя едно Плацебо от аптеката. Това е Плацебо. Така, държа малко. Така си взема така. Плацебо. Над 191 годишна възраст. За деца от 1 до 191 години с отличен вкус, усмихва и тонизира. Какво е и какво съдържа? Не е с
суспензия, не е таблетка филмирана, по-скоро е странна субстанция от плацебо-марин и ярка искра евгенизирана. За какво се използва? Не се използва, нито се употребява. Просто се обича и се уважава. При симптоми на живот като обич, болка, доброта и човечност ги облегчава и продължава. Плацебо-маринът неутрализира страха в кръвта и активира вярата, а евгенизираната искра разгражда вредните мисловни емисии и ускорява метаболизма на любовта. Подходящо за деца от 1 до 191 годишна възраст. Странични действия и реакции. Такива има, разбира се, искали питане. Това са предимно пристъпи на усмихване, отвътре навън и така кръгово до дъното на очите и ушните ръбове. Възможни са също лунни илюзии, лирически отклонения, но те не са нежелани, просто са допълнение. Съхранение. Нека преди всичко съхранението да е свише, да се пази и държи на високо от невнимателни и непораснали деца. На море, в планина, в най-красивите точки на тази земя, в топли, добри и грижовни ръце, на знаещи, що е обич и нежност мъже, както и в камерата на всяко сърце. Опаковка. Каквато Бог дал, а що ме от него, е най-хубаво и добре. И изобщо, ама съвсем не е в това шише. Чудо такова в шише не стои. А в шишето има само домашно винце, за отскок, за наздраве и за червено наслед. Искам да пожелая на Емо най-вече здраве, вяра, що ме открил плацебо, щастлив е и вярвам в неговата сила, в неговата възможност. Това е Стефка Петкова, една поетеса, която трябва да се престраши в най-скоро време да издаде своята втора книга. Може би не всички от вас знаят, но аз се подвизавам в виртуалното пространство в интернет, в сайта Хулите и сайта Откровения, като ник Пласибо. Издадах ви една тайна. Още веднъж много ви благодаря, че сте тук. Дано случая с Емил бъде един наш издържан урок от обществото. Защото случаи като него, да, наистина има много и не всеки е застрахован. Тоест, никой не е застрахован. Много ви благодаря. Който желае, може да заповяда, да му дам автограф, ще бъда на Рояла. И още веднъж бъдете живи и здрави!